Здравейте хора, аз съм Филип и днес ще крием по F-Coin, който е... Намираме се ей тук и там е детска градина синчет. Ейто там. Там някъде. Ейто това е сградата на бившия фреш. Там е Николетата, хранителни стоки. И ще скрием F-Coin. Ейто. Сега ще ви покажа къде. Ейто тук. Оставяме го. Ето така. Слагаме е така. Малко. Набърх се. Така. Е така. И да, хора, аз бях Филип 10. Чао и до следващия път.